Здравейте, приятели! Аз съм Lion BG и днес сме с Каспар. Ще играем сделка или не. Кажи нещо на YouTube. Ало! Чува, да. Ами, кажи нещо на YouTube. Абе, здравей. Не си казал. Добре, аре, давай. Избирам си кутия номер 13. Номер 13. Да, няма брутални кутии. И започва с номер 19. Номер 19, добре. 19. Коя кутия да отваряме, господине? 5. Да, добре. Следваща кутия. 21. Да слушаме. Добре. Да, следваща кутия. 14. 14 ими, добре. Следваща кутия, господине. 6. 6. 6. Късмет. Браво. Така, следваща кутия. 20. 20. Брат. Сега тука банкера се обажда. Каква е офертата? Офертата? Няма сделка за сега. Няма сделка, така ли, господине? Да. Добре. Така. 16. Да, после стороните ви ще ги отпълни. Следваща кутия. 10. Добре. Така, следваща. 22. 22. Браво. Следващата коя е, господине? 4. 4. Развивам. А как се развивам? Да. Следваща кутия. 12. Браво. Банкера пак се обажда. Имате оферта 2000. Няма сделка. Добре. Следваща кутия. 1. 5000. Така. 17. Успех ви пожелавам. Така. 15. Късмет, господине. Друго? 25. 25. Слушаме. Банкера пак звъни. Офертата е за 108 000. Има ли сделка или няма? Справедливо, ама няма сделка. Добре. Няма сделка. Добре. 3. 3. 10. Така. Следваща? 7. 7. 18. 18. Банкерът пак звъни. Към 50 000 даде си. Офертата е 112 000. Поискава. Има ли сделка или няма? Няма. Добре. До край продължавам. Така. 2. 100 000. Да. 26.
Банкерът пак се обажда. Те помето, че не останаха. Офертата му е 107 000. Има ли сделка или няма? Няма. Добре. Намаление от този път. Добре. Тук трябва да решавам вече. 9. Този банкер пак звъни. Заминаха 200 000. Да. Такива да ни замина 400. Офертата му е 96 000. Има ли сделка или няма? Няма взем. Слушам. 23. Добре. Добре. Ами, късно ще отворя. Офертата на банкера е 106 000. Има ли сделка или няма? Няма. Добре. Следваща кутия. Така ще ме затруднява вече. Или да отворя годината ми дата, или да отворя 24. Давай. Казвайте, господине. 24. Но да няма по-голяма. Да подрежат нещата. Банкерът звъни. И офертата му е за 133 000. Има ли сделка или няма? Няма. Добре. 8. 8. Отиди. Банкерът пак звъни. Отиди по дяволите. Съгласни ли сте? Има ли сделка или няма? И вие си отивате с 400. Благодарим ви, че участвахте в сделка или не. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал клипа и до скоро!